Днес откриваме първа копка на първия канал, който ще бъде рехабилитиран от всичките 24 проекта. Завършването на всички проекти трябва да се случи през 25-та година и се надяваме с цялата организация, която е създадена, с строителния надзор, с авторския надзор, с всичкия контрол, който е подготвен, да имаме една качествена рехабилитация, така че да се увеличи капацитета на каналите. Тук ще бъдат захранени два канала. Има известен проблем с Бъкърдере язовира, но работим и по него да бъде отстранен. Така че след толкова години най-накрая доживяхме да направим нещо, което реално ще увеличи достъпа до вода за напояване на земеделските стопани. А има ли интерес предварителен? Интерес има огромен, но както вече много пъти споменахме, големия проблем е в разрешителния режим за ползване на вода за напояване. Много усилено работим с Министерството на околната среда и водите, защото 4-те басейнови дирекции контролират този режим и вярвам, че в много скоро време ще имаме с тях също споразумение, защото нашата цел е не да имаме разрешителен режим, а да имаме задължителен режим за доставка на вода за напояване на земеделските производители.